спира шофьора да даде предимство, понеже пътува от второстепенен път и ще пресича главния път, пътя Варна, Русе, Русе, Варна. И изведнъж му замирисало на нафта и вика при първата отбивка, вика си помислих да спра и спрях и докато спра, вика гръмна нещо, вика и се запали. И даже не разбрах, вика какво. Първоначално ми замириса нещо, вика на течна нафта, но камиона беше изправен, има се технически преглед. И за щастие се отърва шофьора. Понеже пожарната бързо реагира, бяха за 5-10 минути, бяха на место происшествието. И за щастие спасихме товара. Мане е 2010 година камиона. Скоро е купен, всичко си има, технически преглед. Всичко ми е редовно на камиона, но за съжаление не е нов камион, около 30-40 хиляди лева. Предполагам, че